ragazzi, posta, programa de gram, factori den, o pernemu tu predizvikatelstvo. Vi ste igraja GTA 5, благодарение на пулсар, но ще ги играя с VR очила. Вие няма да виждате по-различно, просто аз ще виждам малко по-различно. Къде ми е Джойс? Така, ето ме мене, ха-ха. Сега ще съм най-великият шофьор. Последен ли ще свърши? Сега аз съм сигурен, че ще завърши последен. Това ми е бавна колата. Бягай! Бягай да не ме бутнеш! Бягай! Не... Ах ти! Ах ти! Как искаш да ме бутнеш? Ах ти! Как ме бута? Ах той! Ах той! Най-великият шофьор на света. Най-шофьорният велик на света. Его и толкова. Няма да игра! Няма да игра! Кво ме бута? Няма да игра. Не е честно. Нещастник. Ще ме бута. Няма да игра с VR очила. Па аз ли съм? Ха, то съм крава. Аз съм крава. Аз много добре имитирам крави. Здравейте. Аз съм крава. Мога всякакви животни. Мога пилета. Здравейте. Аз съм пиле. О, трябва да ги убивам. Ето. Убих го. Убих го гръб. Тук го виждам. Там. На мини-мапа го виждам. А! God damn it! Как ме уби! Ех! Раунд лузър! Зад мене! Обърни се, Христо! Докато такова, що ще убие? Аз съм най-добрата крава. Ай, така ще се крия. Ето го. Там е. Там е някъде. Ето го. Убих го. Още един има. Който е там? Страх ме! Той е горе! Някъде горе е той! Гръмни го е! Гръмни го е! Удари го е! Аре бе, Христо! Прави така и бие стената! Не е честно, аз тоя го убивах! Аз прави така и тоя мое... тъпия бик! Ми не е честно, тоя го убивах! Сега ще ги пръсна! Гръсцайка! Аз съм най-добрият бик! Аз съм... бик! Бикфут! Как не можах да го гръмна? Защото се оплаших. Е, сега ще дойде някой. Аз ще ги чакам. Ще ги чакам, защото в тази игра трябва да ги чакаш. И ето го. Видяхте ли го? Как го гръмнах. Как го гръмнах това. Обръснах патрончето с такова китодар. Е, така говори. Аз съм китодар, нали? Аз съм много голям фен на Китода. И той... някакси по някой така говори. И... аз сега не знам, нали? Той... мисли ли ги тия неща, които говори? Така директно ги говори. Какво прави? Ще им вляза директно така с слугата. В задните части ще им вляза, е така с слугата напред ще им вляза. И той ще се плува. Ето го. И го гръмнах. И го гръмнах, нали? И той се свече така на пода. И аз станах победител. Аз съм най-добрата крава на света. Стига. Трябва просто двама да убия. Най-добрата крава. Цял ден ме плаши. Аз ще го изчакам. Трябваше да изляза да го гръмна. Сега ще се появи. Сега съм Клинт Иствуд. Feel lucky punk in the Wild Wild West. Няма да чакам. Хайде! Убих го! Убих го! Той е бил само с брат, аз съм имал два патрона. Браво на Ицака! Ицака да гетна акцепчето! Победител съм във всичко! Във всичко съм победител! Чай да се потупам по рамото. Браво, Христо! Браво и ти, Христо! Кои сте вие? Махнете се! Аз съм ненормален. I am a real Bulgarian. Кравата е най-добрата крава на света. Най-добрата крава, най-силната крава. Моята крава. То опава, как ме оплаши. Аз съм човек с шина, той само ме плаши. Вика отзад и ми вика. И аз. И то прррррр. Отивам да направя сляпо пресичане. Сляпото пресичане е най-силното пресичане. Моля ви, не пресичайте сляпо. Значи от тука до там.
3, 2, 1, старт! Не трябва да спирам. Умряхме. Тичам директно. Ау, камиона! Последен опит. Не трябва никой да ме докосва. Едно. Тичай! Ще стигна. Стигна. Сега пак ме връщам. О, то много лесно вече. Аз ме хванах ритъм, ето. Дева, умрях. А не е ли физиономия на щастлив човек? Продължавам. Утре с трети ден Resident Evil. Май папа ще играе, защото сега ме оплаши и сега ще го накарам той утре да види как ще ме оплаша аз. Той ще види. Ако искате да гледате вечен клип тук, за да се абонирате за канала тук и за тениски и свичери и други артикули тук. Чао!